Казвам ви вечерната си рутина. Почистването на лицето винаги го правя докато си хвърлям душ, но сега за целта на видеото ви показвам. Първият продукт е гел за почистване на лице на Skin 1004. Много е нежен. Той е за изсветляване на кожата, изравняване на тена. А това е най-любимата ми пудра за измиване на лице. Тя е на Cell Happy Co. Отново много хубаво почиства, много нежно, но за разлика от гела много по-добре почиства. Аз винаги си почиствам лицето 2 пъти вечер. Пудрата е хипоалергенна и прави дълбоко почистване, премахва мъртвите кожни клетки, премахва излишния себум и кожата ми след това не е изсушена. За мен измивните продукти са много важни и откакто почнах да правя двойното измиване на лице, забелязах, че едно време имах малко повече черни точки, докато сега почти нямам никакви, рядко ми се появяват пъпки, така че двойното почистване за мен с нежни продукти е перфектна комбинация. И винаги след като си почистя лицето, като си взимам кърпата, никога не трия по кожата, а съвсем леко попивам водата от лицето. Гледала съм много видеа на естетици и дерматолози, които казват, че с чиста кърпа, винаги чиста кърпа и с попиващи движения, без да се търка лицето. Това също предотвратява появата на пъпки. Също така съм чела и чувала много интересно правило за 3 секунди, след като си измил и избърсал лицето. Тогава кожата на лицето е все още влажна и е най-удачният момент за нанасянето вече на продуктите, вечерната рутина, която ще правите. Забелязала съм, че това нещо изключително много работи, тъй като кожата, както ви казах, тогава е влажна и абсорбира повече и по-дълбоко продуктите. Може да ми споделите дали вие сте чели за това правило и също така дали го спазвате. Аз си го спазвам и веднага след като изляза от банята, подсушавам лицето и започвам с тонер. Тонер, който използвам е на Nambusin от серията номер 1 и е с азиатска центела и е успокояващ. Много обичам да си го пръскам и съм си сменила шишенцето, за да ми е по-удобно. А втория тонер е на Medipil и е с растителен пидиарен и с чайно дърво. Много хубави съставки има. Ампулата, която използвам за лице е на Eazen 3 и тя е много интересна, тъй като е с лук и се води възстановяваща ампула, която хидратира, намалява финни линии и бръчки, подобрява кожната бариера, пише, че стяга порите и намалява хиперпигментацията, както и изравнява тена на кожата. След ампулата използвам есенция на Medipil. Тази ми е много любима, тъй като кожата ми е много суха. Обичам да я използвам преди нанасянето на вечерния крем, а след това използвам този околоочен крем, който си го купих от Япония и е страхотен. Между другото намерих, че го има и в YesStyle, така че съм спокойна, когато ми свърши да си поръчам, тъй като околоочни кремове не бях доволна от много от тях, но този много ми хареса. И накрая завършвам с стягащ крем за лице. Този е на марката Euroel и е новият ми любим. Той е съчетание от хидратиращ гел и розови капсули с нискомолекулен колаген. Страхотен анти-ейдж продукт е, тъй като има много хубави съставки, като волюфилин, който подобрява обема и плътността на кожата. Съдържа също така пептиден комплекс, съдържа серамиди и ектоин и, както вече споменах, и нискомолекулен колаген, който прониква по-лесно и ефективно, като подобрява стегнатостта на кожата. Блясъкът, който дава на кожата, е извънземен и наистина дава един много хубав и сияен вид, здрав вид на кожата. Марката Euroel може да я намерите единствено на българския пазар в сайта на Lotus K Beauty. Имам и код за отстъпка, който ви го изписвам ето тук. Това е вечерната ми рутина в дните, когато не ползвам ретинол.